сега искаме да посрещнем при нас Диана Симеонова, директор маркетингови комуникации на Viva.com, от която ще разберем дали някой от финалистите ще бъде и победител в злато. Диана, привет! Добре дошла! Здравейте! За мен е удоволствие да присъствам на тази годишната церемония, която е малко необичайна. Тук студиото е много забавно. Убедена съм, че вие също се чувствате добре пред малките екрани, следите с интерес. Да си пожелаем, че до година ще бъдем на живо всички заедно в една зала. Но да видим тази година. Сребро, какво отива? Така, сребърна награда отива пред TBI Bank и Tribal Worldwide за тяхната кампания мотивира спестяванията си. Честито! Честито, аплодисменти! Хората доволни. Ето ги и хората. Слушаме ви. Добър вечер на всички. Надявам се да се чуваме добре. Идеално. От името на целия екип на Tribal Worldwide изключително много благодаря за оценката на журито за тази кампания. Да влезеш в радара на хората с големи спестявания и да ги накажеш да сменят банка си никак не е лесна задача, особено когато не си сред най-големите играчи на пазара и трябва да промениш асоциацията, която аудитория прави с твоето име. Но благодарение на ефективната работа между екипа на TBI и екипа на Tribal, създадохме една страхотна кампания, която намина очакванията на всички. TB, както кръстна пресетът на урок от рекламата, все още среща клиентите в централата на банката, а след това признание за неговия дебют в ефира, нищо чудно това да не е последната роля. Още веднъж много благодаря на клиента за доверието и на екипа на Tribal за усилията, както и на всички, които работиха за кампанията. И се надявам да видим следващата година. Здравейте, дами и господа. Hello, everybody. This is Business Calling. My name is Lucas and I represent TBI Bank's team tonight. I don't want to sound like in Eurovision, but it looks like we are going to have a wonderful show tonight. So the thank you part. Unfortunately, I'm not going to thank anybody except our customers for whom we created that story. Their response and unbelievable trust in our unicorn pick is the highest reward. Also, they allowed us to get together and have great fun. So we hope this is not the last time. So thank you again and see you next time here. Чао! Чао! Да видим следващия финалист. Какво има в този плик? Носители на злато. Ми, сега ще видим. Така, втория финалист, банка ДСК Я и Noble Graphics с клиент с банка ДСК ще заблестят злато. Честито! Честито! Наистина много сентиментален, носталгичен момент с тази реклама. Noble Graphics вече забелязваш. Така звучи радостта. Честито! Те за пореден път се радват. Къде е толкова радост на този свят, е казал поет. Нека да започнем на добрата агенция първо. Трябва да започнем с благодарности. И тук сме благодарни на много хора за много време назад. Искаме да благодарим на авторите на първия клип с малкия TNTN и дядо му. Искаме да благодарим на Мира Марк, които заснеха клипа 10 години по-рано и след това 10 години по-късно. Разбира се, искам да благодаря на Марсел Леви, който излезе с най-страхотната идея, как можем да покажем неусетния ход на времето. Целият екип, който работи и съм сигурен, че няма да успея да изразя всички, но Ради, Стела, Йоана, Васко и най-вече на екипа на Банка ДСК, който безусловно подкрепи идеята и този отборен дух дава страхотен резултат. Няколко думи от екипа на Банка ДСК. На първо време искам да благодаря на целия екип на банката,
без които не само тази награда, но може би най-голямата интеграция в финансовия сектор тази година нямаше как да се случи и то изцяло дистанционно поради пандемията. Има доста неща, с които можем да се гордеем като екип през изминалата година и продължаваме да изграждаме успеха заедно, заедно като един голям екип, смея да твърдя. Разбира се, като екип работихме и с нашата медийна агенция Cafe Communications и разбира се, креатив агенцията Noble Graphics. Noble успяват за всяко следващо своя креатив предложение да ни изненадват и да, как кажа, заедно да прекрачваме граници, които не сме си поставили сами, но отиваме все по-напред и по-напред. Без вас, банка ДСК и я, нямаше да е толкова разпознаваем слоган, смея да го отговорно да го твърдя. И на последно място вярвам, че целият ни екип на банка ДСК, като една банка, като хората, ще продължи да постига още по-големи успехи в името и заради нашите над 2 милиона и половина клиенти в България. И ще продължаваме да работим заради тях и в най-скоро време ще можем да се похвалим с още много, много нови проекти и успехи. Благодаря ви. И ние ви благодарим. Да, и още един път браво и благодарим на Диана. Диана, успех!